Маняшка история. Всеки от аз в момента карам курсове и направо и на Люче прави, гледам как карат другите водачи и има силно поне 60%, които постоянно са в нарушение. Карат по трамвайни линии, пресичат непрекъснати линии, лудница направо. Да. Направо е ужас. Не спазват предимство, пълни тапаци. Ей, това беше якото да е отблизо тук, как от такова задния мост.